Дами и господа, този поздрав е специално направен за Митко Патрона, шефа на Средец, за неговата жена Елмаз и за тяхната прекрасна дъщеря. Най-баро патрон в град Средец, от Средец, най-баро Анди Баро, България, за най-добрия за Митко Патрона. Вали гърми на Митко Патрона, все му върви. За най-големия Митко Патрона, дъщеря му Ивета, кралицата, наследничка. Хайде, Митко Патроне, Бабаро Анди, България е Мерцедесът се